е кота върха. Колко време също? Давам ти го. О, знаеш ли си? Тогава че ти си марки, ти поче да водиш. Я да се прави на интерес. Клас. Има напрежение в кухнята. Има, ще чакаме да... Нормалното е към момента, но така усещам, че надеждата вера последна. Да. Шеф, може да го изпратим в общежитието от това момченце? Не може да го изпратите в правилно момента, трябва да си по-малко. Шеф, какво? Нали тук изгоря? Кили, упе! Сакайте на VIP трета поръчка. Ние нищо не сме издали. Една поръчка нямаме. Всичко What са the поръчки. fuck, Знай man? Върховни лидерски умения. Браво, Тоник. Сладкото. 100 000. Уелингтън, Тоника. Да, шеф. Вижте стото. Сурово. Пуля свиня. Марто. Да. Мартин, тестото сурово, а Уи!